Хайде пак с мен на фотосесия на новородено бебе, но този път гледайте до края, за да видите крайния резултат. Днес ще сме на синя тема, а сега ще ви покажа какви аксесуари подбрах и ще ви дам 3 съвета за самата сесия. Знаете, че този тип фотосесия е вече must have и често близки я подаряват на семейството, както и в този случай. Съвет номер 1. Добре е снимките да се проведат най-късно до навършване на 1 месец, но колкото е по-малко бебчето, толкова по-добре. Съвет номер 2. Проверете добре фотографа си и се убедете в професионализма му. Съвет номер 3. Запазете си час още по време на бременността, за да сте сигурни, че ще сте при избрания професионалист. Доверете му се напълно и се насладете на това страхотно преживяване. Да, то е преживяване и за вас, а ето го и крайния резултат. Кажете ми в коментарите, харесват ли ви снимките и бихте ли направили такива и на вашето бебе. Чао!